Така, ще сменим играчът. С кой? Този. Така, правиме свят и ще играем на крафтинг. Така. О, не! Не трябваше на крафтинг. Така, иначе видеото ще го оправим много добре. Крафтинг. Така. Survival. No. Сега ще направим нов свят. Така, почваме. Така. О, нещо се върна. Не се знае дали ще е така. Не се знае дали ще тръгне тази игра, защото като не може LG казва се. Така, почваме на крафтинг. Като играете много добре, не може. Така, ще видим нашите неща. Така, хубав ден. Почваме. Значи, правиме така. Правиме така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да бъдат 5 кучета. Така, правим още един път. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Така. Защото това е много... Правим така. Хоп, хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. И така, хоп, хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Така, всичко за сега. Оставете един лайк, ако може да гледате това видео. Довиждане. Чао.